Турция, в Истанбул. Это не понимаю. Без Турчины. Прикольно. Да. Обърнаха, гледайте, ама... Все ми харесва 4 на 0. Кой бил папа, не? Турчина бил. 2 на 1. И там ще бъде. Чакай, тук ще завърши 4 на 3. Това има контра там. Там ще играят до умиране. И ти всичко ти накуп. Ай, ги премешай се толкова. Ти да не е финал. Не, Те с двете. Да, двете стартини са на финал. Те евроменки се изказват. И по двама Накрая се дава. Такива едни несериозни. Добре, да не служа в тази късна. Късна стилка. Като подмина ли? Като гледате и те са да не виждат. Мето е. Те си направят нещо хубаво, после стоят и гледат. Кой? Това е, че румъница май спира да играе. Да гледа. И той направи. Това се бърза. Двама два ще стане. Той води кирка на двама. За публика. А, да завърши ефект. Теска се радва. Той не можа да направи точки, но той не можа да го подложи. Всички инновации много точки не направи. Всеки си тръгва веднага. Като му дава да тръгва. Ами не, се му чука.
Или страна, или не се вижда нещо, или от мини остатък. Вижда се оттатък. Няма никаква разлика. Колкото Независимо. мини остатък ще Не знам, ама той би играта за какво? Да. Защо? то няма какво ти блести. Освен, може би има наклон. Сега на наклона не знам, ама за виждането се вижда от всякъде. Никъде играхме беше много хубаво. Тук. Пуснаха ви всичкото осветление. Да. Пуснаха ни, играхме. Те после дойдоха да тренират. Като видях, когато играете, не щат да почват. Тренираха си тук, оставиха ни само едната маса за нас. Четири от 7. 4, да ти бързаме. Не видим сега тук, да се видите, не да ги пусим. Просто ще ги чакаме. Те се играят вече действително до... Не, няма да ги пуснат. Преди да свършат те, ще ги пуснат едновременно пак. Те са с отборнички ще играят до 4 на 100%. Да. Да извините. Ама по-бързо ще свършат тези лапа да ги излезе. Или Да. Едната с двете страни с зъби, другата с глад. Те са с зъби ли само с двете страни? И двете страни са зъби. Не е гладка. Зъби. Айде един да гледаме. Не е гладка зъби, бе. Черната. Черната. Зъби. И черните са зъби. И черната е зъби. Да. Те да ти кажа са по-добри. В виж има две такива. Да. Вих. Да. Жени. Добре, той да дори няма спечели от това. Кой? Тъй ли? Значи не съм прав, няма на клона се обърна. Не имат Някой грезът. той да вземе за този малко привъргал. Публиката е преминала по-насам. Като падна бранителка, тогава видиш какво става. Ако няма това направи. Два пъти ще драйв. Два пъти ще драйв. Да. Знаете ли Бургас после на тренера, който ние не бихме ли сега да се кажа? Банди ли да бихме? Ние се гират и там човек не може да е биш. Там всички дети са доктори, всички там дети играят на пак, тя помага на всички, не може да я пробие. И аз резатката. Ще ще на една резатка хвали. Раз, нещки доста. И те за да мерим лежата. И сега доста, като завършим чулката, това е земи да гърбата. Като не знам какво, викам, аз играя, викам, тези не да бъдем топка да признавате, печарят се. И да нападам. Малки меки ви не да. Румънеца взе да са... Да не играе толкова апатично. Уиски хубава каса накрая. Аз на самия гол. Много срещу изигра по-спортно и филмови. Той играме смесени двойки, играме двойки. Като някой вътре ли е? Или днеска ще ги носи да хапа? Днеска се еде пак. Дано да е поне за вечеря, да не е за обяд. Ти си знае, че говориш от глад, бе. Гляма, тук някой да чука тяхът.
Какво виждаш там, бе? Аз съм зачува, че нищо не виждаш. Масата виждаш ли? Аз само половината гледам. Те нали се въртят, после гледам другия. Сега гледам само един. Добре, ви... Не си ли правите глава, където не пие истинско сирево или истинско мляко? Да видите, ама той коя фирма? Коя фирма? Да? Разбира, коя фирма ще види? Елвис. Да. Бачи, долу сега да се гледаш, етикета пише Елвис, ама... Елвис, които са направили... Нещо беше задрямал, ама не там. Които са направили етикет такъв. Който трябва да слъжи караваната долу на скалите, да се отежда. Ще го слагат вътре в степи, като го вземеш, аз винаги търся, ако има бутва отгоре, така сложено да се е кадило. Значи глупав продавачът. Този продавач, който си го сложи да се отседие, не е продавач за мен. Той е влязъл в джаза от Ама всякъде. виж сирените, като го слагате и го слагате чисто сирените. Не. Саламур да се налива после. То първо стои с саламура, после се изцежда, после се налива. И ако го изцедиш ти, няма да ти излезе То никога. на половин кило има към 100 и нещо грама на вода. Значи има, няма го цедя цяла нощ. Тук се цеди 10 минути, 15 ти го чакай цяла нощ да го цедиш, къде ще ти излезе сметката. Трябва да държиш работници 24 часа там. Трябва да видим, защото на ден се вземахме млеко пъпа. Там бяха в едни пластмасови цинки, по 4 килограма беше. Пластмасови дръжки. 4 килограма, ама беше главното сидурката им беше на един колега в сестра. Като пиваме там, говорихме с Любенов, с Мили, значи като го вземем, когато си винаги беше повече от 4 килограма. С връзки като живи. Знаеш, че са. Но мисълта, че знам, че съм ги били на 5,20. Да вземат ми тия на 5. Да. Като бихме към мен. Или боженци, или ело. Или боженци. Сега не знам камена какво си сложил. И те си слагат. Там кара без пари. Най-горе нафта, амортизации, шофьори, заплати. Не е ли фирмен? Не. Фирмата няма шофьори. Ние не се занимаваме с такива. Те седят там, само пълнят един на парата и айде. Няма смисъл. Да поддържаш автопарк, шофьори, да занимаваш с с ремонти с такива работи. Плащаш срещу, не пари всичко се интересува, не да се оправи. Ще има да. Много технологията. Той си има транспортни фирми, бе. Той си поддържа всичко, да има и документи, камиони, поддръжка, той си знае, той се занимава с това. Ти му даваш работа всеки ден, той трябва да и осигури камион всеки ден. Да осигури камион, пътува и взема следващата фирма. Камиони се избира къде да се разкарва или имате фирмата къде да... Камиона си се занимава с дистрибуция. По-рано бяхме, ама спряхме. Аз нарочно ви казвам.